Мерките срещу COVID-19 в Китай будят опасения в инвеститорите. Цените на петрола се повишиха в ранната търговия в петък. Към 9 часа българско време сортът Brent поскъпна до $93 за барел, докато цената на американския лексуров петрол се повиши до $87 за барел. Междувременно, инвеститорите продължават да се притесняват за въздействието на поредните ограничителни мерки срещу разпространението на COVID-19 в Китай. В четвъртък град Чанду въведе локдаун, който засегна производители като Volvo. Активността на китайските фабрики през август се е свила за първи път от 3 месеца на фона на отслабващо търсене, докато недостигът на електроенергия и огнища и пандемията от COVID-19 пречат на производството. Шефът на британския енергиен доставчик OVO Energy предложи план на правителството за субсидиране на сметките на потребителите. Приоритет са най-бедните, защото ако не бъдат взети мерки на време, много хора ще студуват и гладуват. Стивън Фицпатрик, основател на OVO Energy, публикува план от 10 точки за справяне с кризата. Според този план, всеки ще получи някаква подкрепа, но хората с по-големи доходи ще получат по-малка помощ. Това е подобно на начина, по който работи данъчната система с надбавка без данъци и повишени нива на данъчното облагане на тези с по-високи доходи. Фицпатрик освен това призовава правителството да приложи всички набелязани досега мерки. Те предвиждат облекчаване с 400 паунда на сметките на всички за периода от 6 месеца от началото на октомври, като домакинствата, които са най-уязвими и на помощи, ще получат допълнително по 650 паунда. Пилотите на Луфтханза протестират с искане за повишаване на заплатите и по-добри условия на работа. Стачката влезе в сила в полунощ и ще завърши в последните минути на деня. Тя засяга 800 полета на германския превозвач, като тук влизат почти всички пътувания от и за Франкфурт и Мюнхен. По оценка на авиокомпанията, стачката ще обърка плановете на 130 000 пътници и вероятно ще доведе до проблеми в трафика през почивните дни. Това е пореден рунд в трудовите спорове между наземен и полетен персонал и авиокомпаниите в Европа това лято. Проблемите възникнаха заради липса на достатъчно служители след намаляването на персонала по време на пандемията от COVID-19. Край на безплатното паркиране на мотоциклети и скутери в Париж. Освен равнопоставеност на потребителите, мярката на градската управа цели и да ги насърчава да ползват по-незамърсяващи превозни средства. Изключение ще има само за електрическите модели. За да паркират на някое от 42 000 специални паркоместа за двуколесните моторни превозни средства, водачите ще плащат между 2 и 3 евро на час, в зависимост от квартала. Парижското кметство ускори внедряването на платежни инфраструктури и актуализира паркометрите с новите цени за двуколесните превозни средства. Тарифата по местоживеене е 22 евро и 50 цента на година или 75 евро цента на ден. Абонаменти могат да се правят от 27 юни. Преференциални тарифи има и за преподаватели, които живеят в околностите на френската столица, но работят в Париж. Според мотористите обаче, тази мярка е антисоциална. Ще промени начина, по който хората пътуват в Париж. Бях си купил скутер, за да се придвижвам бързо, но сега, когато трябва да плащам за паркинг, ще променя решението си. Може би ще дойда с кола, кой знае. Така ще се създадат още повече задръствания. Тази мярка е наистина неуместна и аз съм категорично против.